Здравейте, уважаеми зрители на Подбалкански новинар. Днес в нашето предизборно студио гостува Георги Григоров, кандидат за кмет на община Сопот, издигнат от политическа партия ГЕРБ и подкрепен от СДС. Добре дошъл, господин Григоров. Веднага първият въпрос е: вие не сте член на нито една партия, не сте член на ГЕРБ. Защо се съгласихте да бъдете номиниран и издигнат от тази партия? Здравейте първо на вас и на вашите зрители. Да, така е, аз не съм партиен член и за разлика от други кандидати за кметове на тези избори, аз съм последователен и лоялен към политическа партия ГЕРБ. Преди 4 години в предходния мандат също припознаха мен за кандидат на ГЕРБ и много малко не ми достигна, за да отида на балотаж. Бях водач на листата за съветници на политическа партия ГЕРБ за общината. Получих доверието на хората и станах общински съветник. Благодаря на политическа партия ГЕРБ, че отново застана зад мен, зад моята кандидатура, и това го приемам преди всичко като оценка. Ако си се кандидатирал за кмет и за съветник и бъдеш избран само за съветник, приемаш избора на хората и влизаш в общинския съвет и работиш. Политическата реалност за Сопот познава и други ситуации. Доста тежки бих вметнала. Да, доста тежки ситуации по отношение на това, че когато не си избран за кмета, си избран за общински съветник и с лека ръка отказваш това доверие на хората, което са ти гласували, и останеш отвън и започваш да слагаш само етикети, да се раздават разни оценки и квалификации за тези, които приеха избора на хората, такъв какъвто беше. Аз в никакъв случай не съм от хората, които ще подведа избирателите. Всъщност се питам, с изключение на един кандидат за кмет в Сопот, останалите участници членове ли са на партиите, които ги издигат, или просто търсят поредната партия, която да ги издигне, да ги номинира. Избора за кмет, в този ред на мисли, избора за кмет е мажоритарен. В малки общини като нашите хората се познават и доста елементарно е да се използват подобни аргументи за черен пиар. Има черен пиар в Сопот вече, нали? Да. Нали знаете, че той винаги се връща като бумеранг към хората, които го използват? Така е. Вие такава кампания ще се наложи ли да водите? Ние сме го заявили и преди 4 години, когато се явявахме на местните избори, и сега сме го заявили ясно, и даже съм призовал опонентите да водим една толерантна кампания, да бъдем етични, да спазваме нормите. Защото, както преди малко подчертах, общината ни е малка, познаваме се, хората много добре оценяват това, кой как се държи, как поставя своите идеи. Още повече, че утре изборите ще отминат и всички отново ще бъдем заедно, но някои хора явно не го разбират. Мотото на предната кампания ми беше: и нека да останем хора, не забравяме, че 25-ти идва и си заминава. И то е много актуално и днес. Да, точно така. Господин Григоров, да ви върна на работата ви като общински съветник. Вие бяхте цели 4 години председател на Комисията по стопански дейности. Какво успяхте там да направите за жителите на община Сопот? Има ли решения, от които се срамувате, и решения, с които се гордеете? Да, така е. Общински съветник съм 4 години в този мандат и съм председател на Комисията по стопански дейности. Пълното наименование на тази комисия е стопански дейности, разпореждане с общинско имущество, приватизация след приватизационен контрол, европейски фондове, инвестиционна политика и трудова заетост. Тази комисия разглежда и приема становища по всички внесени докладни записки по изброените в това име сфери. Ежегодно Общински съвет Сопот приема програма за управление и разпореждане с общинската собственост. Тази програма, въпреки това, че е един отворен документ, защото тя винаги в текущата година може да бъде актуализирана, а основата за това какви са намеренията на общината как да управлява или да разпорежда със своята собственост. Това са докладни записки за отдаване под наем на имоти общинска собственост, за продажби на имоти, за ликвидиране на съсобственост. Вземането на решение за различните форми на управление и разпореждане с общинската собственост е задължение на общините. И дълбоко, дебело подчертавам, че правилното управление на собствеността е форма на стопанисване, както и източник на местни приходи за общината.
Това, което направихме през този мандат, едно от нещата, които направихме през този мандат, това е да променим условията за участие в търговите за отдаване под наем на имоти общинска собственост. Там имаше една порочна практика, си спомним. Разкажете, не се притеснявате, хората трябва да го знаят. Най-важното обаче, че управлението на общинската собственост чрез отдаване под наем вече стана по реда на закона след решение на общински съвет и чрез търг, а не с споразумения между кмета и между кмета и този, на който той е решил да го даде. Каквато практика е съществувала в предишните мандати. Именно за тази порочна практика говоря. Да. Аз и вашите колеги в Общинския съвет, за жалост, не са могли да надделеят над не мога тези да кажа. Неща. Не мога да кажа. В процеса на работа си обаче в Общинския съвет и в комисията по провеждането на условията, за определено условията и провеждането на тези търгове, се натъкнахме на случаи, в които въпреки решение на Общинския съвет за отдаване под наем чрез търг, такъв не е проведен, а имота е бил отдаден чрез споразумение. Това, което вие прекратихте, да, във вашата комисия. Да, да. Тук е мястото да повдигна и още един важен въпрос за продажбите на имоти чрез, през този мандат. Въпрос, който доста некоректно, да не употребя друга дума, се преекспонира от един от кандидатите за кмет. Всъщност ще използвам тази тема и като право на личен отговор на една манипулация, направена точно чрез вашата медия на 9 август тази година, на сайта ви в публикуван материал с заглавие Веселин Личев, община Сопот, ударно разпродава имущество. В тази статия, която държа в ръцете си, бившият кмет на общината казва, цитирам: още по-тревожно и по-показателно е, че всички докладни са гласувани с почти пълно единодушие от страна на общинските съветници, включително и кандидата за кмет на ГЕРБ, който е и председател на комисията по стопански дейности. И като се добави, че близо 3 години няма нито едно питане за тези скандални продажби и още по-скандалните заеми, близо 2 милиона лева, ситуацията започва да намирисва. От това, което цитирах, е видно, че има текст насочен директно към мен. Защото аз съм председател на комисията по стопански дейности и аз съм кандидата за кмет на ГЕРБ. Днес Личев отново е кандидат за кмет. Внушението му в тази посока продължават, като се опитва да чертае апокалипсис по темата, а хората от неговата листа услужливо я споделят в профилите си. Както забелязвате, очернят се всички общински съветници за тези взети решения, а в кавички оневиняват се само двама общински съветници, които са отново кандидати за общински съветници от подкрепеща листа. Приемам такива внушения преди всичко като обида към нашите съграждани, които много добре знаят, че не един общински съветник, било той председател на комисия, еднолично взема решенията в колективния орган. Направих се труда и ви нося справка за всички взети решения от Общински съвет Сопот относно продажбите на недвижимите имоти. Видно е от справката, че тези двама колеги също са подкрепили продажбите и не са си противопоставили по никакъв начин. Няма внесени аргументирани становища против продажбите. Не само това. Подкрепили са всички решения, с които се приемат годишните програми за управление и разпореждане с общинска собственост. Едва през месец май тази година, както предполагам, тази в кавички опорна точка е възприета като средство за очернене само един от тях започва да гласува с против. Всеки, който реши, може да види на сайта на общината, информацията е публична, поименното гласуване по тези решения. Аз, разбира се, съм изненадан от мълчанието на тези колеги по темата и явно за някой целта оправдава всякакви средства. Преди да премина по-нататък, ще кажа още, че всички решения на Общински съвет Сопот са под надзора на областния управител. А прокуратурата специално следи решенията за разпореждане с общинската собственост и няма върнати такива решения. Ще кажа още, че решения за продажба на общински имоти в този мандат, предимно земеделска земя в териториите за земеделски труд и отдих, са, цитирам, през 2016 година 2 броя,
През 2017 година 5 броя, през 2018 година 10 броя, през 2019 година до този момент са 7 броя, което в същата статия е определено като, цитирам, тотална разпродажба на общинската собственост. Невярно се оказа и твърдението, че, цитирам, предходното ръководство не е продало и нито една педия земя от собствеността на сопутненци. Решение на общински съвет по внесени от кмета докладни записки за продажби има и през 2013 година и през 2014 година. Когато, например, с една докладна записка номер 185 от 14 март 2014 година и взетото по нея решение номер 206 от 23 април 2014 година, се вкарват наведнъж за продажба 7 имота. А дали всъщност отговора на това, че не е имало продажби, не минава през един наистина печален факт за общината? Запора на общинската собственост от ЧСИ. Запор, след който общинската собственост, в това число и имоти, започва да се разпродава от частни съдебен изпълнител. Спомняме си драмата, да, ЧСИ и Мариана Обретенова. Точно така. И не води ли този факт до най-важния въпрос, защо имаше такъв запор? Чувам за пореден път след 13-та година как се прави опит да се търсят други думи, за да се обяснява това. Как по изпълнените проекти на територията на общината и най-вече тези от водния цикъл, цитирам, имало задържани суми от оперативната програма. Как е имало, цитирам, договореност да бъдат върнати на общината. Как, цитирам, нито един лев от тези суми нямало да се плащат от общината. Дебело мога да подчертая, че това щеше да бъде само смешно, ако не беше цинично. Всеки може да сгреши, но не всеки може и има силата на коража да си признае грешката. Защото време е един път завинаги да приключим с това и да кажем ясно. Това, което се случи, се нарича финансова корекция. На реализираната общината проект, изграждането на пречиствателна станция е наложена заради завишени критерии и обявената обществена поръчка за избор на изпълнител, водещи до съмнение на управляващия орган, че конкуренцията е ограничена и ще бъде избран конкретен изпълнител. Проект, който тръгва със знанието, че ще бъде платен изцяло с европейски средства, се оказва проект с 25% корекция. Корекция, или казано по друг начин, е съфинансиране от общината. Съфинансиране с всички последствия от финансовата корекция на стойност над 4 милиона лева. Вместо голяма дължима сума от ВМЗ за местни данъци и такси, както и други вземания на длъжници на общината да влязат в общинския бюджет, с тях да се направят нужните неща, както и да се вкарат, да се вложат в капиталови разходи, те отидаха по сметките на ЧСИ за покриване на тази корекция и последствията от нея. Това, което има да се свърши в следващия мандат, е окончателно да се попълни и поддържа актуален пълен регистър на общинската собственост. Той не само е задължителен, а е нужен, за да се знае с какво точно разполага общината като собственост и правилно да я управлява. Господин Григоров, аз ви слушах много внимателно с тази драма в Сопот, защото вече Сопот, управлението, особено настоящо, се превърна в голяма драма за всички жители на общината. Според мен, ви упреквате и двете власти, и предишната, и настоящата. Вие, ако хората ви гласуват доверие и станете кмет, имате ли стратегия и тактика как да изчистите община Сопот от този порочен кръг, как икономически наистина тя да бъде стабилизирана и животът там да започне да се нормализира? Ами, за да се кандидатирам за кмет на общината за пореден мандат, това означава, че имам ясна визия и стратегия какво трябва да се случи. Основни приоритети сме заложили заедно с партньорите, бих казал, от СРС, които ме подкрепят в избор ми за кмет на Сопот. Това е заложено в предизборната програма, като ние сме заявили, че тя също е отворен документ, който ще се допълва с предстоящите срещи с хората, като имаме предвид техните идеи, като имаме предвид техните предложения. Къде може да бъде прочетена вашата програма, акцентите във вашата програма? Акцентите на моята програма може да бъдат прочетени в моята страница или тази на ПП Сопот, страницата на Фейсбук. Вие провеждате вече срещи с избиратели в село Анево и в град Сопот. Какво ви казват хората? Какво искат от вас, ако станете кмет? Какво очакват да им дадете, ако ви гласуват доверие? Да, така е. И
бих казал, нека да не подценяваме хората на община Сопот. Да, някои от тях са объркани от това, което се хвърля в публичното пространство, от нападките, предишни, сегашни, едни, други, казани, речени, кой е по-по-най. Имам усещане, че хората обаче вече се умориха от всичко това, от този начин направена политика в нашата община. Искат истината, но искат и промяна. И журналистите се умориха от този начин на управление в община Сопот, искам да подчертая аз. Да, надявам се. Искам честно и уважително отношение към тях като суверен. Те го искат, те желаят. Искат неща, които им се полагат и които местната власт е длъжна да им подсигури. Най-важното е уредена територия, ред и сигурност, непримиримост към нарушителите, добро образование за децата ни, социални придобивки и дейности за хора в неравностойно положение, културни, много е важно се наблегне на културните мероприятия, спортни дейности, еднакво прилагане на закона към всички. Тук искам да заявя, че участвам в тези местни избори като кандидат за кмет на общината, издигнат от политическа партия ГЕРБ и подкрепен от политическа партия СРС, и моят номер в интегралната бюлетина е номер 43. Двете политически партии участват в изборите и с самостоятелни листи за общински съветници, като кандидатите съответно за общински съветници на политическа партия ГЕРБ са под номер 43, а в бюлетината за съветници, а тези на политическа партия СРС са с номер 64. В село Аниво политическа партия СРС издига кандидат, който ние подкрепяме. И двете листи са съставени от знаещи и можещи хора, милеещи за града и за общината. Живеем в малка община, пак повтарям. Познаваме се. Всеки може да избере за коя листа да гласува. Двете партии подписахме с политическо споразумение, в което се обединихме около общи принципи и приоритети за бъдещо добро управление в следващия мандат. Всичко това е заложено, преди малко ви казах, в моята програма, в която може да се прочете, повтарям, да се прочете в личната ми страница или в страницата на ПП ГЕРБ Сопот в Фейсбук. Акценти и конкретика от нея ще представим по време на цялата кампания в срещите ми с хората. Избрах за мое мото на кампанията диалог и работа с хората. Нека хората очакват това от мен. Ако ми се доверят, лесно ще ме намират. Ще бъдат изслушвани и уважени. Ще пригърна всяка добра и възможна за реализиране тяхна идея. И ще се боря тя да се случи. А моите очаквания към тях са да ме контролират, да ме критикуват градивно. Да искат от мен да бъдат съпричастни с това, което тръгваме да правим заедно, за да го направим. И имам възможността и удоволствието да очаквам от вас нова покана, в която да споделя какво ще съм готов да надградя в програмата си след предстоящите ни срещи с хората и гражданите. Благодаря. Разбира се, ще бъдете поканен. Аз имам още един последен въпрос. На откриването на вашата предизборна кампания вие казахте нещо, което мен ме впечатли. Гласувайте за Георги Григоров и ще получите Георги Григоров. С три думи, какъв е Георги Григоров? Георги Григоров гарантира с избора на Георги Григоров да не се подменя вота. Георги Григоров ще бъде открит, лоялен и човечен. Благодаря ви за това интервю. Успех ви желая. Благодаря и аз.